Здравейте, Майнкрафтъри! Аз съм Митко2806. Забравих да се спомена името в миналия епизод, където обявявах защо ми е женски акаунта. И той ми беше женски, защото ми е на братовчетка ми, ама сега, както виждате, държа яйце на крипър. А тази машинка тук я наричам машинка за убиване. Сега ще ви покажа как действа. Първо спаунам много крипъри. Това изобщо не са много, ама като държа телефона с едната ръка и не е много лесно. Добре. Толкова май стигат. Отивам до ръчката. Натискам и започва якото. Тая машинка изстрелва огнен заряд, който направо ги опърля. Чакайте тук да се спра, че изобщо не е лесно да събираш огнен заряд. Хубаво. Обаче има и някои недостатъци, като например, че после трябва да гасиш огъня. Ама на кой му трябва да го гаси? Пу! Дайте огън. Пу! Пу! Добре. Това бях аз. До следващия път. Чао!